Днес сме тук при Христо Тенчев, който е основател на XS Software, най-голямата българска фирма за разработка на онлайн игри. Някои от по-популярните игри, които може би сте чували, са Lady Popular, Хановете, Sophia Wars. Христо ще води семинар в софта ни този петък на тема гейм дизайн и предприемачество в игрите. Здравей, Христо! Здравей, Петя! Семинарът ти, който ще се проведе този петък, събра над 200 човека за рекордните 24 часа. Разкажи ни малко какво планираш да разкажеш на лекцията за този петък. Приготвил съм си доста неща, които съм виждал последните 10 години в XS Software. Неща, с които сме се сблъсквали съвсем реално. Разделил съм презентацията на две части, като първата част е изцяло съсредоточена в гейм дизайн. Това е нещо, което ми е доста на сърце. И тя даже е малко така теоретична, за да влеза, да успея да дефинирам основни някакви такива понятия, които пък във втората част ще се разгледат по-детайлно. А втората част е вече когато имаме играта, съответно как тя ще се маркетира, как тя ще се направи успешна и от страната на гейм дизайна, и от страната вече повече от към бизнеса и инициативата за предприемачество в случая. Как се роди идеята за XS Software и какъв път извървява компанията от създаването и до момента? Ами в началото нещата си тръгнаха по естествен начин, като без диск създадох една игра и тя стана доста известна и оттам нататък дойдоха много кадърни хора във фирмата, които направиха още по-хубави игри. И това се случи точно как преди 10 години. Наистина аз мислих, че беше скоро, пък се оказа, че вече доста време е минало. И след тези 10 години ние продължаваме да правим това нещо. Просто игрите се видоизменят. Нещо, което е важно да отбележа, е, че тази презентация съм е насочил повече към free-to-play игрите. Не игрите, които са от класическия модел, за които са AAA, работи се много дълго по тях и след това се плаща, за да си я купиш, а игрите, които са безплатни за хората и имат и над пърчиси. Към отношение на гейм дизайна, там нещата седат по малко по-различен начин. Какви са най-важните неща при създаването на една игра и съответно пускането на пазара? Първото нещо е играта и геймплей. Нещо, което идва като каква е емоцията, която ще дадеш на потребителя, така че на него да му е готино да го прави това нещо. Той, ако иска, може да не играе игри, нали? Не е задължително. Така че това е основното нещо. Оттам нататък тя трябва да е и успешен бизнес продукт, за да може да се развива, да има нови версии, да се поддържа и изобщо да си заслужава времето, в което човек ще си ангажира и даже най-вероятно голям екип в това нещо. Разкажи малко каква е тайната на успеха, как една игра става известна в световен мащаб? Ами аз честно казвам не знам още, защото нашите игри, дори най-успешните, не са били някакви страхотни хитове в целия свят. В България се справяме добре, обаче на целия свят все още си търсиме нашата хитова игра, която да се представи наистина на в топ 10 на световните игри, да кажем. Колко знаете милиони потребители от целия свят, които играят игрите ни? Да, точно така. Сега, игрите ни са успешни, откъм като продукти са успешни, като услуга по-скоро са успешни. Тайната е, че трябва да се гледат много, много детайлно нещата в... Трябва да се гледат много, много детайлно самия behavior на потребителя, самото как той усеща играта, какво прави той в играта и насякъде, където може да го направим по пълен начин, да го направим по пълен начин. И това е процес, който отнема време. И затова казвам, че то по-скоро игрите, които са free-to-play, не са продукти, те са по-скоро като услуги, които ти постоянно опиташ да подобриш под някаква форма. Тоест има малка психология в цялата. О, да, определено. Има доста голяма част психология. Добре, си включи много интересно. Предполагам, че ще стане много интересно събитие в петък. Така че желая успех на семинара и цяло с XS. Благодаря много и аз надявам да е интересно за хората.